Yeah. Два пакета. Дали имам клип, не знам. Дай. Нямам клип, нямам лев, ма ги правя да поскача този хит. И за кеф тия викат и се хванят моите хора от квартала. Подаръци не правят, мечтата от пакети да продават до имоти да отдават. Нямам лев, ма ги правя да поскача този хит. И за кеф тия викат и се хванят моите хора от квартала. Подаръци не правят, мечтата от пакети да продават до имоти да отдават. И фака ма, фака ви затрака, тресем ги като влака, всяка кука да се фака. Сега шматка да заляга, не ми тича, ми бяга, малко почва да ми стяга. Събрали сме се тука като двамата тенори, без маски и декори, без екипи и треньори. Няма кой да ни събори, няма кой да ни повтори, нека музиката да говори. Питаш се защо ли, нека и цака мада фака да ти отговори. Ви го правят масата банкета, ето почвам троша бита, влизам резко барти финта, скачам тежко и презеям ринга. Аз съм то от пъти бута пинга, влезна ли ти аз, губиш ги наградите. Чуят ли за нас, ще ни търсят и на балите. Чуят ли за нас, ще ни търсят и на балите. Съм да късам бутам, искам ви позалите. Сега съм тука вънка от кварталите. Това е вече, няма ги баталите. Хванали микрофона, това е моята комфортна зона и не смятам да излизам. Качели се на сцена, фона става по-красив. Влезнали в зала, почвам да се чувствам жив. Нямам хит, нямам лев, ма ги правя да подскача този хит. Е за кеф, тия викат и се хвалят моите хора от квартала. Подаръци си не дат, мечтата от пакети да продават до имоти да отдават. Нямам лев, ма ги правя да подскача този хит. Е за кеф, тия викат и се хвалят моите хора от квартала. Подаръци си не дат, мечтата от пакети да продават до имоти да отдават.